Thank you.
Падна едно косъм. Това е за втори път при живота си виждам такова, такъв процес. Що, какъв е други? За втори път при живота си виждам изобщо такъв пентюм, такъв по този начин да. Аз с новите това? Новите тия LG-а... Да бе, ти казаха, че от новите. 900. И ония AMD-то направим да... 7-4. Пастичка. Отдън пастичка няма в ливе. Допълнителна паста от някъде нещо. Май не. Нещо звъни като китайски такова. Да. Часовник. Панелчетата му. Не са алюминиеви. Обаче ще трябва тук да понатиснем и бая. И ще трябва вентилатора да сложим след като го сложим на дъното. Той вентилатор е по-особен. Какво да сложиш първо? Първо трябва да сложим на дъното върви вентилата, че имам да натиснем и да прещрака да влезне това. Ми той не се ли завива отдолу? Не. Нищо се не завива. Държи се и на тия 4. Той едновременно е амортисьорчета. Ма само ще чакаш да смена касетката. Предполагам. Ще свършва касетката. Предполагам, че и като амортисьорчета са. На пружинки са някакси, да. На щипки. Влиза в тия 4-5 дупки и закача. Дай да видим колко са бъдни. Няма мога да сложа сега в момента. Трябва да се посложи първо на дъното. Ти си ма снимал, бе. Ти си гаден хакер. Е, бе, чакай да оправя вентилаторите тия глупости. Да го сглоба. Дай, чакай, почини малко, удари един фас. Нямам търпение.
Hey,